Управителят на ВИК Хасково инженер Тодор Марков няма да подава оставка. Температурен рекорд в Хасково. Жегите тепърва започват. Тракийците в Хасково с почетен плакет от Генералното консулство на Република България в Одрин. На 28 юли, добър вечер, вие гледате новините на ЕТВ. Ако в най-скоро време не бъде реализиран водният цикъл на Хасково или не бъдат построени нови 6 кладенеца, градът ще мине на воден режим. Това заяви на пресконференция днес управителят на водното дружество инженер Тодор Марков. Той е категоричен, че предприятието се управлява добре и затова няма намерение да подава оставка. Такава му бе поискана в края на миналата седмица от кмета Станислав Дечев. Поскъпването на водата в Хасково е неизбежно, тъй като непрекъснато се увеличават консумативите за нейното доставяне и най-вече тока. Това заяви на пресконференция днес управителят на водното дружество. Миналата година, този месец, сме платили за мегават час 116 лева. Тази година фактурата ни е 220 лева. Вие си направете сметка какъв е, каква е ножицата, какъв е скока на тока. И какъв бизнес план да напишем ни. Заложен бизнес план е заложен на основата на данни от 2020 година. В последните месеци проблемите с водата в града ескалираха. Това лято непрекъснатите аварии и ниското налягане са ежедневие, заради което хората организират протест в социалните мрежи. От ВИК обясниха, че всичко това се дължи на старата и амортизирана водопреносна мрежа. На въпроса ви какво мога да се направя, аз ще отговоря на два етапа. Първо, кратко на два етапа. Първо, краткосрочно трябва да се мисли за алтернативни нови водоисточници. И дългосрочно, първата най-голяма цел е действително приключване на консолидацията, която е твърде закъснява. Изработването на едни смислени регионални прединвестиционни проучвания, които всъщност да дадат ключ към това в следващите 10 години да се случат тези всичките реконструкции на важните населени места, за да може дружеството след това да обърне внимание на Александрово, Брагово и така нататък. Според управата на дружеството, Хасково има нужда от поне 6 допълнителни кладенци, за да се осигури на града достатъчно вода с оглед засушаването в страната. Засушаването е бич за цяла България. Ние не сме оазище в Република България. По повод исканата оставка от кмета на Хасково, Марков отговори така. Ако има някой да ми поиска оставката или да ме уволни, това е министър на регионалното развитие. А по повод критиките от областния управител, че ВИК се ръководи безхаберно и е на загуба, Марков посочи, че за последните 5 години задълженията на предприятието са намалели с 1 милион лева. 2015 година, феврари месец, при постъпването ми, дружеството имаше 8 милиона задължения. В момента има 7 милиона задължения. Ако нямаше 8 милиона задължения, имаше 0 милиона задължения, в момента щяхме да сме с 1 милион на печалба. Крайна сметка, проблемът с водата в Хасково ще продължи да е на дневен ред, докато не бъде подменена цялата подземна инфраструктура, която е собственост на общината. А за нов воден цикъл са необходими 100 милиона лева. А темата за проблемите с водоснабдяването в региона стигна и парламентът. Депутатът Катя Панева отправила питания към министъра на регионалното развитие и благоустройството Виолета Комитова. Панева пита, кога най-рано се предвижда приключването на регионалното прединвестиционно проучване на територията на обслужвана от ВИК Хасково, както и започването на същинската работа по водния цикъл на града. Колко средства са предвидени за реконструкцията на ВИК мрежата на база регионални генерални планове за всяка една от общините в областта? И има ли виждане за законова промяна, която да даде възможност в една обособена територия, където действа един ВИК оператор, да има различни цени на водите? Катя Панева посочва още, че са необходими законодателни промени, за да се спре несправедливото ценообразуване на водата. Пълният текст на писмото може да видите в нашата Facebook страница. Кметът на община Димитровград Иво Димов настоява да бъдат довършени строителните дейности по ремонта на пътя за Стара Загора. Градоначалникът вече е изпратил писмо до Министерството на регионалното развитие и благоустройството и до министър Виолета Комитова. Към момента на участък от трасето е поставен биндер и остава да бъде положен последния пласт асфалт.
Междувременно стана ясно, че министърът вече е отменил заповедта за спиране на дейностите в цялата страна. От 10 дни дейностите на пътя между Димитровград и Стара Загора са спрени заради писмо на вече бившия началник на Агенция Пътна инфраструктура, с което бяха прекратени всички ремонти в страната. Така в участъкът е положена неплътна асфалтова бетонна смес, която е неустойчива. Това е основният пласт и трябваше до сега да бъде приключено и финализирано с втория износоустойчив пласт. Ако това продължи повече от необходимото, ще бъде нарушено покритието към момента, което е поставено и ще трябва да се прави наново. Докато никой не ремонтира участъка, в който попада и моста на река Марица, движението се извършва само в едната лента. Заради сезона обаче трафикът е изключително натоварен. Пътят е изключително натоварен. Това е част от коридор номер 9 Русе Маказа. Голяма част от трафика е свързан с почиващите в Гърция. Междувременно от Агенция Пътна инфраструктура е възложено и разработването на проектни решения по частите пътна и част отводняване в участъка на пътя през село Радиево. Село Радиево нямаме яснота какво точно се случва, защото там трябваше да бъде изготвен проект за отводняването. Нищо не е правено в Радиево. Целият участък те първа предстои да се вземе решение кога ще започне да се ремонтира, кога ще приключи. Според началникът на областното пътно управление в Хасково, инженер Радостин Ламбрев, ремонтът е подновен. Веднага след поставянето на мантинелите ще стартира и полагането на последния пласт асфалт. Той каза, че в участъка в село Радиево е възможно да има забавяне с около месец. В Смолян възобновиха ремонтните дейности по така наречения обход за Девин, както и по пътя Соколовци-Баните. В същото време се оказа, че все още няма изготвен проект за уширение на пътя Асеновград-Смолян. Отсечката трябва да поеме огромния трафик, който се очаква към бъдещия граничен пункт Родозем-Ксанти. Само преди ден новия директор на Агенция Пътна инфраструктура отменил заповедта, след която бяха спрени големи ремонти на основни пътища в Смолянска област. Министърът на регионалното развитие архитект Комитова е успокоил фирмите и съответно на тези, които няма нарушения, дава възможност да започнат на нова работа и това вече се случва. Работи се по входната артерия на Девин, работи се и пътя с Соколовци-Баните, тъй че продължава работата. Родозем? Фирмата си прави разчети съответно на хората и техниката, но всичките обекти ще продължат да се работят. Не до там добри обаче са новините за обещаното от бившия премиер Борисов уширяване на пътя Чепеларе-Асеновград. Аз лично съм правил среща с министъра на транспорта, с който коментираме дали има някаква възможност от остатъци от предходния период по програма, оперативна програма транспорт, да се финансира част от този участък. То се оказа, че ние нямаме готов технически проект. И това е пречка да участваме по тази програма на този етап. Единствената готовност... Бяха намерени, се тиражираше пари за този проект да бъде направен. Това са предпроектни проучвания, на базата на които не може да се изготви обществена поръчка, защото там няма конкретни количества. То тези предпроектни проучвания са за 14,5 км. Как ще се поеме трафика към границата, ако този път Асеновград-Смолян не бъде оправен, Чепелар? Да, не е приятно. Това е една много важна артерия, но все пак това са процеси, които не се случват за един ден. Надявам се, че държавата и бъдещите управници ще бъдат проницателни и ще подпомогнат развитието на този път. Събрутев сподели, че си е направил списък на пътища, които се нуждаят от спешен ремонт. Допълни, че ще настоява за рехабилитацията им пред премиера Стефан Янев, който се очаква да пристигне в петък в Смолян. Има пътища, които са започнати, има осигурено финансиране, доколкото съм запознат, които водят до гранично контролно-пропускателния пункт Радозем-Ксанти. Те са от изключителна важност да се довършат. Визирам Средногорци Радозем. Ще настояваме да се работи по него и до края на годината да се приключи, както и обходния път за Радозем. Събрутев изрази надежда, че до края на тази година новият граничен пункт край Радозем ще бъде отворен. Мотор се запали в движение и изгоря напълно на изхода за Димитровград. За щастие няма пострадали при инцидента.
Пожарът бе днес след обед. Словенски гражданин е пътувал към съседна Турция, когато мотора му се възпламенява. Мъжът разказа, че докато управлявал превозното си средство, се чул шум и изведнъж то се запалило. Водачът обаче не разбрал откъде точно е тръгнал огъня. Веднага е спрял и е слязал от мотора. На мястото са пристигнали екипи на противопожарната служба, но мотора е изгорял напълно. От полицията частично бяха отцепили района. Предстои изясняване на причините за пожара. Катастрофа затрудни движението в Хасково в следобедните часове. Инцидентът стана в района на първа поликлиника и се размина без пострадали. Сблъсъкът между двата автомобила с марка Мерцедес настъпил след 15 часа. Единият автомобил с кърджалийска регистрация се движал по булевард България. Той е отнел предимството на хасковския шофьор, който карал по булевард Освобождение посока центъра на града. Двамата шофьори изчакаха идването на пътна полиция преди да преместят автомобилите си. Това пък доведе до по-затруднено движение на едно от най-натоварените хасковски кръстовища. Катастрофата няма пострадали, на лице са само материални щети. И двамата шофьори не са употребили алкохол. 6,1% е равнището на безработица в Хасковско за първата половина на годината. Това сочат данните на регионалната служба по заетостта. Оттам отчитат спад на хората без препитание в сравнение с същия период, но през 2020. С 2% е намалял дялът на безработните лица в сравнение с първите 6 месеца на миналата година. Това сочат данните на регионалната служба по заетостта. В цифри това означава, че броя на лицата без препитание е намалял с малко над 2100. През юни най-голям брой на новорегистрираните са от сектор услуги, следва индустриалния бранш и аграрния сектор. Запазва се тенденцията най-много от хората без препитание да нямат и никакво образование. Това са 47,5% от всички. Факторът възраст също оказва влияние, като хората без работа са най-вече между 50 и 55 години. Голяма част от безработните, близо 57%, нямат и никаква специалност или професия. Равнището на безработицата през юни в региона е 5,3% при 5,2% за страната и намалява спрямо месец май с 0,4%. С най-ниско равнище на безработица са общините Димитровград 4% и Хасково 4,3%, а най-високо е то в Ивайловград 12,1%. Хасковска област се нарежда на 12-то място по безработица сред 28-те области на страната. Адска жега и температурен рекорд в Хасково. Живака на термометрите е достигна до 37 градуса на сянка. Заради горещините рязко е скочило и търсенето на климатици. Очаква се обаче уредите да повишат и сметките за ток. Днес температурите в град Хасково достигнаха до рекордни нива. Най-високата стойност, отчетена на сянка, бе 37 градуса. Според дежурният синоптик, последният рекорд е бил през 1936 година, повторен и през 1954, а именно 36,5 градуса. В жегата много от хората намират спасение в климатиците. В сегашните жеги, които са в момента, имаме изключително много продажби на климатична техника, защото всеки човек иска да се спаси по някакъв начин от лятните жеги, като му е хладно, закупувайки климатик. Има голям избор на климатици, климатиците върват в много голям диапазон, различни марки. За всеки човек си има определен климатик, който евентуално може да закупи. За правилната експлоатация на климатика, инженер Генов дава следните съвети. За да работи един климатик правилно, има няколко неща, които е важно да се спазват от клиентите, които използват климатика. Едно от основните неща е да се почистват филтрите на климатика. Това е много важен фактор, защото ако се замърсят филтрите на климатика, климатика не може да работи така, както го са проектирали в завода производител, т.е. да охлажда добре, да отоплява добре и хубаво поне веднъж или примерно две седмици веднъж клиентите да проверяват филтрите, за да може да се почистват от прах и други замърсявания, защото това наистина е едно от най-важните неща за правилната работа на климатика. Според инженер Генов е хубаво и поне веднъж годината да дойде сервизен специалист, който може да обслужи на цяло климатика. Т.е. той може да провери какво е техническото му състояние, да провери дали има фреон в климатика, какво е налягането, дали отговаря на всички параметри, да провери токовите, температурите на работа, да почисти топломенника със специални препарати, което е много важно за правилното функциониране на климатика.
Синоптиците очакват следващите дни да има още температурни рекорди. Пиковите стойности могат да бъдат близки или дори над 40 градуса. А междувременно се очаква хладината от климатиците да ни струва скъпо. Според експерти, само за седмица жеги, сметката за ток ще скочи с 10 лева. Почетен знак от Генералното консулство на България в Одрин получиха Тракийско дружество Георги Сапунаров и Народно читалище Тракия 2008 в Хасково. Отличието е за популяризиране на делото на тракийските българи, на техните права и наследство. Почетният знак бе връчен при откриването на изложбата, посветена на 125 години организирано тракийско движение в България. Откритата днес в областна администрация изложба включва 20 табла с снимки и информация за развитието на тракийската организация през годините. Макар избито, е разказана дейността на тракийците от края на 19 век до наши дни. Проследява се тяхната борба, културно наследство и традиции. Силни личности са били на времето капитан Петко Войвода, братята Драгулеви и Младен Желясков, племенник на Антим I, които в далечната 1896 година създават първите наченки на организирано тракийско движение в България. Тези хора явно са били много дълновидни, че са изкопали големи темели, в които са сложени големи пилони. И тези пилони са да се ограмотява българското население в Тракия, да се изграждат патриотични личности, това е втория жалон, и трето, никога тракийската организация да не занимава с партизанщина. С тази изложба отбелязваме 125 години от създаването на организирано тракийско движение в България. Движение, което въплащава в себе си стремежа на тракийските българи за свобода и справедливост. Справедливост и единение, за което трябва да се борим и днес. Сред основните инициатори и автори на изложбата е историкът Светлозар Елдаров. В историческата част постарахме се приблизително на две равностойни половини да разделим тези 20 табла. Първите 10 за историческите корени на организацията, а вторите 10 посветени на съвременната дейност на Съюза на тракийските дружества в България. Сред присъстващите на изложбата бе председателят на Съюза на тракийските дружества в България Красимир Премянов. Голямо внимание отдаваме на това събитие, защото то е един от главните инструменти, с които искаме в днешния ден, когато много неща, свързани с националното самочувствие, гордост, че сме българи, липсват в ежедневието на младото поколение. И посланието е най-вече към него. Заради изложбата в Хасково днес пристигнаха делегации от Истанбул и Одрин, водени от генералните консули на България Васил Вълчев и Борислав Димитров. В Хасково пристигна и свещеникът в църквата Свети Георги в Одрин и пазител на българската кауза, отец Александър Чакарък. Чудесна инициатива и тя само може да бъде адмирирана и да бъде винаги подкрепена, защото, както знаем, тракийските дружества, още тракийци, имат славна и много трагична история. Затова тя трябва да се знае, да се показва. За активната си дейност, популяризирането на делото на тракийските българи и по повод 125 години на организирано движение, местното дружество Георги Сапунаров и Народно читалище Тракия 2008 получиха почетен плакет от Генералното консулство на страната ни в Одрин. А относно изложбата, Борислав Димитров я определи като важна за популяризиране на тракийския въпрос. Мога да кажа категорично, че в смесената комисия по нерешените въпроси между България и Турция, първата работна група седи тракийския въпрос, заедно с имотите на екзархията. Така че това е национална кауза. Е много хубаво да има такива инициативи, защото тази кауза трябва да се поддържа жива и да върви напред. След Хасково изложбата ще бъде представена и в други градове от региона. Предвижда се да бъде показана и зад граница. Обмисля се идеята изложбата да бъде открита и в църквата Свети Свети Константин и Елена в Одрин. Градска библиотека Пеньо Пенев и Общинско предприятие Детски и младежки център в Димитровград вече са с нови директори. Решението е взето след провеждане на конкурси за всяка от длъжностите. Валентина Терезиева досега изпълняваше временно длъжността директор на библиотека Пеньо Пенев след пенсионирането на Петко Каневски. Магистър е по библиотечно-информационни науки и културна политика, настоящ докторант в Софийския университет Свети Климент Охридски, катедра библиотечно-информационни науки. Работи в градска библиотека Пеньо Пенев, Димитровград от 14 години.
Евгений Пенев е класиран на първо място от кандидатстващите за директор на Общинско предприятие детски и младежки дейности. Той е с трета професионално-квалификационна степен от Софийския университет Свети Климент Охридски. 11 години е бил заместник директор в основно училище Елеко Константинов. С 25 годишен професионален опит владее немски език. Утре за движение ще бъде затворена улицата под моста до водната кула в Димитровград. Това съобщават от прес-центъра на местната администрация. Ограничението ще е за няколко часа и се налага заради ВИК дейности. Утре между 8 и 17 часа затворена за движение ще бъде улицата под моста до водната кула. Ограничението е за участъка от кръстовището с улица Емилиан Станев до кръстовището с улица 1 май. Забраната се налага заради ВИК дейности. Ще се състои подвързване на водопровод ФИ-400. Ремонта е във връзка с изграждането на новия ритейл бизнес парк. Още днес екипите на ВИК Димитровград започнаха подготовката за дейностите, които ще се състоят утре. На място работниците подготвяха тръбата. От местната администрация препоръчват да се използват два обходни маршрута. Единият е улица Емилиан Станев, булевард Христо Ботев, булевард 3 март. Вторият преминава през улица 1 май, улица Оборище, булевард Христо Ботев, булевард 3 март. Следващия репортаж ще ви срещнем с един от последните майстори на бъклици в Родопите. Въпреки че има търсене на традиционния български продукт, занаята вече е на изчезване. Откриваме майстор Велин в малката си работилничка в село Могилица да твори поредната бъклица. Казва, че научил занаята си с очи от старите майстори. Цял живот се занимавал с дърво. Още от дете винаги ми е било любимо и съм си правил разни фигури. Така, после в цехове съм работил. И реших, като се пенсионирам, да се занимавам с топ принцип. И тук на Родопски ние им викаме бака, да не бъклици, виж. Казва, че най-хубавите бъклици стават от хвойна. Материалът обаче не може да се купи от никъде. Балкана, по Баира. И стана трудно да се намира хвойна, но все пак, така, опитвам се да намирам. Сам си ходиш? Че ми сам. Полека-лека. Сушението на дървото отнема почти половин година. Чак след това започва обработката и изработката на бъклицата. Е, при този начин, не, затваряш кръга, стягаш го, слагаш му другия обръч и се получава това нещо. Добре, как това нещо без лепило, без нищо, след това не пропуска вода между фугите? Еми, като виждаш, е така някъде да видиш някъде, че може да пуща вода. Виж? Трябва да бъде впасано идеално от себе, отвътре, отвън. Милиметър, половин милиметър? Не, не, няма милиметри тук. Дори и стотни няма. Обяснява, че дървото действа като термос, запазва температурата на течността, която се сипва в нея. Взимат ги много, търсят ги за подаръци, много ги взимат. Може рекика да слоиш, винце да слоиш, за вода може да го ползваш. Въпреки търсеното обаче, той е останал последният, който ги майстори по Арденското корито. Щото му е много работа, трудоемка работа. Прах, трити, цапаш са. Майстор Велин казва, че с удоволствие би предал занаята си на всеки желаещ. Габриела и Стефани Стоеви завършиха участието си на Олимпиадата в Токио с победа. Двете загуби, допуснати на по-ранен етап, групата обаче не им позволиха да продължат напред. Хасковликите Габриела и Стефани Стоеви записаха успех в третата си среща от груповата фаза на турнира по бадминтон от летните олимпийски игри в Япония. Победата с 2 на 1 гейма бе постигната над осмите в света Жан Коупан, Кита Таракул и Равинда Прайонже от Тайланд. Загубите в първата и втората среща в Токио обаче ги оставиха на трета позиция, което не им позволи да излязат от групата. Жребият за Олимпиадата не бе благосклонен към сестри Стоеви. Те трябваше да играят със световните номер 3, 5 и 8. Българските бадминтонистки останаха доволни от победата, но не от постигнатото в Токио, тъй като не изпълниха целта си, а именно достигане до фазата на елиминациите. Денис Наим не успя да се пребори за медал на световното първенство за кадети и кадетки в Унгария. Състезателят на спортен клуб по борба Димитровград завърши на 13-то място в категория до 55 кг в свободния стил.
Областният етап на турнира от Купата на България стартира още тази седмица. На 31 юли ще изиграят мачовете от първи кръг в тази фаза на надпреварата. Шест отбора от Хасковско ще търсят място в следващата фаза от турнира за Купата на България. В областния етап ще участват Саяна, Хасково, Старско, Свиленград, Димитровград, Любимец 2000 и Любимец 2018. Това съобщиха от БФС. Жребият отреди в първи кръг един срещу друг да се изправят Старско и Любимец 2018. Домакин е отбор от Хасково. Срещата е на 31 юли от 18 часа. По същото време Свиленград приема Димитровград. Победителите в тези два мача ще играят един срещу друг, а спечелилият двубой ще срещне във втори кръг победителя от мача между Саяна Хасково и Любимец 2000. Както вече съобщихме, на 4 август новата формация на Хасково приема гостите от Любимец. Финалният двубой, на който ще стане ясен тимът от областта, продължава следващата фаза на турнира, е на 11 август. Това бе по-интересното от днешния ден. Какви ще са температурите утре, вижте след малко в прогнозата. От екипа ни лека и прохладна вечер.